Въпрос: съществува ли истински Бог? Отговор: първа точка: да, и Бог е истинен. 1 Йоан 5 часа и 20 минути. И знаем, че Божият Син дойде и ни даде разум, за да познаваме истинния, и ние сме в истинния, в Неговия Син Исус Христос. Той е истинският Бог и вечният живот. Римляни 3:4. Да не бъде. Но нека Бог бъде истинен, а всеки човек лъжлив, както е писано, за да се оправдаеш в думите си и да победиш, когато те съдят. Втора точка: Бог има своя същност и истинска природа. Евреи 1:3. Той, който е сиянието на Неговата слава и съвършеният образ на Неговата същност, и който държи всичко чрез своето могъщо слово, след като извърши очистване на греховете ни, седна отдясно на величието във висините. 1 Йоан 3:2. Възлюбени, сега сме Божии деца, но още не се е открило какви ще бъдем. Знаем, че когато Той се яви, ще бъдем подобни на Него, защото ще го видим такъв, какъвто е. Трета точка: Бог има свой собствен образ. Битие 1 часа и 27 минути. И Бог създаде човека по свой образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Четвърта точка: Бог съществува и Той е истинен и жив Бог. Йеремия 10 часа и 10 минути. Но Господ е истинският Бог, Той е живият Бог и вечният цар. Когато се разгневи, земята трепери, и народите не могат да издържат Неговия гняв. 1 Солунци 1:9. Защото сами разказват за нас как сме дошли при вас и как сте се обърнали от идолите към Бога, за да служите на живия и истински Бог.